Здравейте отново, аз съм Кирил Диманов от Laptop Service и сега ще отворим една батерия Craft World, която човекът се оплаква, че времето за работа е много малко. На батерията пише първо 36 волта, второ 10 000 мАч, което е невъзможно. Ако има 10 батерии вътре и са вързани последователно, би била 36 волта, но тогава би била 2 или 3000 мАч. Ако пък са вързани в паралел, не би била 36 волта, ами 20 волта или по-скоро 18 и би била 6000 мАч. Така че сега ще отворим батерията и ще видим за какво става на въпрос. Развиваме 4 болта и тя се отваря много лесно. Сега ще видим батериите вътре. Има стандартните 18650. Те обикновено са по 2 или по 3000 мАч. Като батериите за винтоверите са различни от тези, които се слагат в лаптопите. В лаптопите се слагат батерии, които имат малък ток на разряд, но пък са по-дълги като капацитет. Докато във винтоверите се слагат батерии, които имат голям ток на разряд, но пък капацитета им е по-малък. Важно е да премерим батериите, за да видим дали всички са наред. Като цяло батерията е горе-долу балансирана. Разликата между различните елементи е 10-20 мВ, което е в рамките на нормалното. Много е важно да се знае, че батериите в една батерия трябва да са еднакви. А пък тук странно е, едните са сини, другите са лилави, но като цяло винаги трябва да са еднакви батериите. Сега ще махнем картоните, ще погледнем долния ред и другото странно нещо е, че в тая батерия долните батерии не са вързани изобщо. Ето и вижте, самите батерии отдолу не са вързани. Сложени са само да тежат. Сега ще разглобим батерията. С секачките внимателно се режат ламаринките и се разглобява. Долните батерии нямат абсолютно никакво напрежение, което също е много странно. Но пък, ако някой е ползвал една година и батериите са седяли така и никога не са зареждани, би било, наистина не биха имали напрежение. Има 10 батерии, като 5 изобщо не са свързани. Сега ще ги отрежем с секачките. Трябва да внимавате при прерязането на тия ламаринки. На марковите батерии са сложени по-дебели ламаринки и са много, много здраво заварени. И когато тръгнете да ги сечете с секачките, много често има голяма вероятност да се проби батерията. Ако се проби, трябва да ви кажа, че после е захвърляне. Така че трябва да внимавате при отварянето на тая батерия. Режем ги внимателно, махаме рамката. Обикновено на хубавите батерии има надписи с производителя и колко има капацитет. Махаме и BMS-а. Доста лесно се разглобява цялата батерия. И ето ни батериите вътре.
Сините батерии нямат абсолютно никакви надписи, не са свързани, не мога да разбера каква е идеята от тия батерии. Май просто трябва да тежат, за да има нещо и да не се каже човек, че е твърде ефтина тая батерия. Ето е една батерия от другите съм отделил нарочно. Има някакъв надпис, производител е неизвестен. Общо взето са сложили някакви странни елементи вътре. Сега на тия сините ще подадем малко напрежение да видим дали биха се дигнали. Защото, както ви казах, ако са седяли една година така, биха се разредили. Когато подавате напрежение на батерията, е важно да ограничите тока. Даже ако трябва да я възбудите, защото трябва да се дигне до към 3 волта преди да почнете да я зареждате. Добре е да е ограничен тока на примерно 200-300 мА максимум. Няма абсолютно никаква реакция. Да вземем да я отворим тая батерия, да видим какво има вътре. Отпред има капачка. Тая капачка се маха внимателно с секачките. И в нормалните батерии има навита една лента, съответно с анода и катода и електролит. Като електролит е по-скоро гелообразен. И пукнатите батерии трябва да знаете, че миришат на литий. Сега ще отворим батерията, внимателно с секачките. Ето е капачката и вътре батерията е пълна с пясък. Гледайте сега за какво става въпрос. Цялата батерия е пълна с пясък. Това е една фалшива батерия, която са написали каквото си искат китайците.